Сако, Кай, Кол, Лойд, Ния, Джей, Майсторите на Спинджицу, епизод 61. Господари на желанията. Иска ми се да ви кажа, че мисията ще бъде лесна, но не мога. Не, напротив. Ако все още не знаеш, намерихме нужното за да спрем Надакан на острова. След като отидем да спасим Джей, ще се погрижим и за останалото. Лесно. И когато отлетите с красивите си дракори там горе, колко дълго мислите, че ще издържите тримата срещу цял екипаж небесни пирати? Ще разчитаме на помощ и ще ги нападнем с груба сила. Началникът каза, че полицаите са на наше разположение. Целият участък е на ваше разположение. Само кажете нещо. Тогава му кажете с Богом от нас. Можете да се сбогувате с Джей, когато ни видя, че пристигаме. Не, тази мисия не е лесна, но тя не е невъзможна. Не и без помощта на малко магия. Филмова магия. Кевин, там сцената е ваша. Кои са те? Експерти по спасяване? По-добре, те са сценаристи. Да, имаме съобщение в бутилка от Джей, в което пише: не мислете за мен, мислете как да спрете Надакан. Това е точно и ясно казано, но почти безполезно. По-интересното е съдържанието зад това съобщение. Не ви разбирам. Той е написал съобщението върху чертеж на един от техните кораби, Боен Цепели. Предлагаме да пресъздадем един от техните кораби, за да успеете да се слеете с тяхната флота. После, когато дизайнерът ни ви дегизира като небесни пирати, нашият преподавател ще ви научи на диалект, за да останете незабелязани. Арай, момчета! Ние всички ще станем пирати! Хо-хо! Добре, хайде да мислим в движение. Сцеление няма да говори. Кой ще е? Ням небесен Да, пират. това е. После, след като ви приближим достатъчно... Кол, призрачната нинджа, ще се промъкне на борда на злощастна крепост, за да отрови Надакан с отровата на вдовицата. Чакайте малко, отровата може само да го забави. Как ще го заловим? Добре, сега ще помисля, може би с някакво заклинание, нещо древно. Много съгласни в него. Да, като Икнох Клоктал Страхотна идея! Много. Когато Надакан бъде пленен в острието, приятелите им ще са свободни. Страхотна идея. Гениално! Това ли е планът? Пращате ги без да имате представа какво може да открият и срещу какво се изправят, а единственият ви отговор е филмова магия? Може и да не сме обмислили всички детайли. Всички гоним в срокове, сещаш се. Знаем, че е нищо, но поне за сега това е най-добрата лоша идея, която имаме. Всеки час, който губи поредното парче от Нинджаго, изчезва. Ако се забавим, не знам какво ще остане от нашия дом за спасяване. Това е планът, хора. Освен ако някой друг няма по-добри идеи, предлагам да се захващаме. Добре, да започваме с магиите, хора! Не, надясно! Не, другото дясно! Добре, хора, да го направим още веднъж. Ахой! Арр! Морски вълци! Ахой! Арр! Морски вълци! Коя е любимата пиратска буква? Моля те, просто немите пирати не говорят.